родният Буда освободи енергията у хората. С един ритник той отвори всичките ни чакри, енергията ни скочи навън и потече във всички посоки едновременно. Озарен Буда продължи по пътя си напред, сякаш нищо не се е случило, но на друго ниво. Ние също продължихме по пътя си, но вече озарени и осветени като най-обикновени Будали. Аз не съм никакъв само премиер, малък, някакъв. Това не е футболното игрище в банкът, дето докато с едната ръка ритате мач, с другата ядете филия с маса. Ти в момента какво казваш? Вижте го каква е Буда, ама много му отива. Той е победен от Буда и от Кришна и от Шива, че при него всяка чакра е поне 1000 акра, за да гледа там картофи и дървените философи. Всичко е въпрос на база, той нагледно ни показа, като как една харизма действа днеска като клизма. Всичко е въпрос на база, той нагледно ни показа, като как една харизма действа днеска като клизма. С него шапка на тояга, а от него аз се уча. Видя ли пожар, веднага ловко вади си мъркуча. Е какво е, хе-хе? Това е истината! Един гьол! Той престъпниците гони и държавата ни вагни. Не е мъж за милиони, а е мъж с милиарди. Вече имайте предвид, че живеем геноцид и за нечие утопство се оказахме под робство. Нищо, че сме на лице, никого това не дразни. Вземем ли се в ръцете, отново ще са празни. Нищо, че сме на лице, никого това не дразни. Вземем ли се в ръцете, отново ще са празни. Студ в пек или в киша, подир нашинския бакман. Покъртително въздишат не една жена и ватман. Студ в пек или в киша, подир нашинския бакман. Покъртително въздишат не една жена и ватман. Нямаш чупи се кълъпа, като истинска бабанка, щом жената му е скъпа, той си я държи в банка. Нямаш чупи се калопа, като истинска бабанка, щом жената му е скъпа, той си я държи в банка. Веят бури, веят хали, той открива магистрали, а край тях щастливи жрици друсат ханшове и цици. Хей, народе, хвърли капа, ако пак прескочиш трапа. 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 Уведомява се целокупното население, че купуването и продаването на гласове е престъпление, което се санкционира здравата, за разлика от ограбването и съсипването на държавата.